Ива от сутрин до обед. Казвам сега в студиото добро утро на директора на училището Симеон Велики, Катя Илиева. Здравей, Катя. Много добро ми е драго. Утро и от мен. Когато миналата пролет представихме училището си, спомням, че ти тогава така с много блеснал поглед и радост говореше за това как обучавате малките деца, каква е разликата в частно средно образователно училище Симеон Велики. И тъй като профил му е много отличим, много силен, нека да започнем от него. Как съчетавате в едно предприемачество и патриотизъм? Да, това ни прави различното училище на фона на всички останали. Училището работи основно в три направления. При началното образование сме обособени в рамките на иношкола за млади мислители Азбук и Веди, чийто основна цел е да насърчи изграждането на култура на новаторство в учениците чрез дейности, в които те да бъдат стимулирани да мислят, да задават правилните въпроси, на базата на получената информация да изграждат познания и компетенции за бъдещ успех. Тоест не да ги превръщат от малки в автомати за готови отговори. Точно и за учени така, правилни отговори. Точно така, по-скоро развиващи да себе въпроси. Си деца. Прогимназиалното ни образование е обособено в рамките на КОМПАС, в превод креативно образование за млади предприемачи и активен старт. Тук поставяме на преден план придобиването на умения за превръщането на идеите в действия. Тук децата творят, поемат отговорности, научават се да си поставят проекти, да ги развиват, да спазват срокове и по този начин повишаваме тяхната информираност за бъдещото им израстване. Те всъщност се израстват по този начин, защото това целеполагането, организацията на времето са неща, които всеки един човек, независимо от възрастта си, практикува ежедневно. Съвсем логично. В гимназиална степен продължаваме с направлението КОМПАС плюс, като тук акцента вече е поставен върху финансовото образование на младежите, върху тяхната кариерна ориентация, изучаването на чужди езици и изграждането на гражданско образование и насърчаване на учениците да развиват собствени идеи тук в собствената си страна. Това е страхотно. А така патриотичната част, тя е заложена още в името. Цар Симеон Велики, как я постигате? Родолюбието. Цар Симеон Велики предлага на пазара интензивно изучаване на английски, руски и немски език по избор от 1 до 12 клас. Разширено изучават нашите ученици от 5 или от 9 клас втори чужд език. Разширено могат да изучават трети чужд език отново от 5 или от 9 клас. Разширено изучават математика в началната училищна степен. Залагаме на привличането на млади успешни хора, вдъхновяващи личности от различни сфери на обществения живот с цел да повишим подсъзнателната мотивация на младия човек, точно в досег с практиката. Работим за постигане на баланс между родолюбие и възпитание в духа на новаторство. Подкрепяме личностния потенциал на детето, което е най-ценното при изграждане на навици за дългосрочен успех. След мъничко ще те попитам какъв ще бъде приема, как приемате, как избирате своите възпитаници, как пък те избират вас. Това винаги е една много важна и всъщност насреща. Другата седмица имате седмица на отворените врати, така че всички родители, които са заинтригувани от това, което говорим тук в студиото, нека да останат с нас, за да чуят подробностите. Ива от сутрин до обед. Телефон в студиото. 0700-1-58-58. Републик в ефира на Радио FM Плюс и сега директора на частно среднообразователно училище Симеон Велики. Катя Илиева е мой гост. Усмихате, разбира се, щастлив и благодарен след една хубава година. А сега предстои вече приема за следващата. Как приемате учениците в училището?
Точно в момента сме в активна кампания по прием на нашите ученици. Даже предстоящата седмица от 20 до 24 февруари е седмица на отворените врати в нашето училище. Така че родителите, които желаят да причинят на децата си качествено образование, могат да дойдат в училище, да усетят атмосферата в училището, да посетят учебните занятия, да се запознаят с базата на училището, да разговарят с преподавателите, за да могат да направят най-правилния избор за своите деца. А те ще могат ли да видят конкретно как протичат часовете, как изглеждат те? Да, могат да бъдат активни участници в обучението, в ролята си на наблюдатели, а защо не и на активни участници, защото родителите в нашето училище са част от партньорите в образованието и в възпитанието на учениците. Аз ще си позволя да открехна малко вратата на нашата седмица на отворени врати и да кажа, че в понеделник ще стартираме с един документален филм, направен от учениците от 6 и 9 клас, с естествено подкрепата на учителя по история, посветен на 144-та годишнина от обесването на Левски. Този филм ще се преживеят всички ученици от училището и това е част от нашето отговорно отношение към децата и към тяхното възпитание. Много хубава новина и това е част от тази проекция, за която говорихме и преди песента в първото ни включване, за осъзнато родолюбиво възпитание, изграждане на патриотично отношение към това, което се случва, това, което ние сме като българи, като велика история и като творци на средата, която искаме да имаме. Аз лично смятам, че това са едни от много така хубавите примери, които доктор Милен Врабевски оставя и съответно създава за децата в училище. А какви ще бъдат конкретните часове? Аз в момента съм отворила програмата на седмицата на отворените врати. Да, имаме публикуван график вече. И имате много готини неща. Да, нашия уникален свят, втори А-клас. В чудния свят на приказките, рисуване. А защо при вас нямате рисуване, математика, български, като в другите, а се казват като теми? In the future, English, примерно. В началното училище часовете, които родителите и всички гости на училището ще могат да наблюдават в училището, ще бъдат инспирирани от проектно базираното обучение, което включва в себе си много комплексна педагогическа технология. Тоест учене чрез търсене на причинно-следствените връзки. Преди малко в разговора казахме, че много е важно децата от малки да си задават правилните въпроси и да наслагват информация в полза на себе си. Така че уроците чрез правене са много изграждащи и поддържащи любопитството и активността в тази възрастова група. Затова при малките ученици сме заложили на седмица на проектите. При прогимназистите... За да се видят родителите, как изглежда това нещо? При прогимназистите нещата вече покачваме нивото и емоцията. Аз тук бих споменала темата млади предприемачи, защото урокът ще бъде разгледан през практически казуси и евристични беседи и дебати. Това е нестандартен начин за учене, но е сигурна посока на трайно освояване на знание. Уверявам ви, че децата учат и помнят най-добре по този начин. Ти си един от малкото сертифицирани у нас преподаватели за проектно базирано обучение и вие създавате такава специфична среда в училище Симеон Велики. След песен продължаваме да говорим за приема, начина по който харесвате своите ученици, а те харесват вас. Ръген Болмен в ефира на Радио FM+. И сега продължаваме по пътя към училището. Отиваме отново в първи клас, сядаме си начина и си ги учим по този начин, който аз много харесвам. До сега си говорихме с директора на училище Цар Симеон Велики, Катя Илиева, за проектно базираното обучение. Аз съм във възторг от това, което се случва в университета на дъщеря ми. Затова казвам, че това е интересният начин, който те пали и когато ти учиш нещо заради крайната цел, до която път е изключително интересен, ти ще преминеш и ще надхвърлиш боя си много повече, отколкото задължително трябва да научиш правила, а
не да създадеш нещо. Така че, преподавайки така в Цар Симеон Велики, как всъщност приемате, как харесвате своите деца? Приемът в нашето училище, частно училище Цар Симеон Велики, се осъществява чрез диагностика за училищна готовност за учениците от подготвителен и първи клас. И всички, които мислят, че ние сме тяхното училище, могат да заповядат при нас до 30 април. Кандидатстването за учениците от 2 до 12 клас е на базата на полагане на общообразователен тест. Срокът за записване в училището е до 30 май. Съответно, кандидат-гимназистите, да. След 7 клас могат да заповядат при нас до края на месец юни след успешно положени изпити от национално външно оценяване. Тоест, теста за гимназистите и диагностика за мълчуганите. Точно така. Има ли нещо страшно? Някой трябва ли да се готви специално? Какво всъщност ви е важно на вас, когато търсите своите ученици? Много грижливо сме изготвили своята и диагностика, и общообразователни тестове. Не е необходима предварителна подготовка, защото освен на чисто базовите умения и знания на учениците, ние сме заложили и въпроси, с които изследваме тяхния личностен потенциал. Имаме инструментариум, с който откриваме техните силни страни, за да можем да ги развиваме, така че тестът протича и изпита протича като събеседване, като разговор, обмен на информация, за да можем да си бъдем максимално полезни. По-скоро събеседване срещу, отколкото изпит в строгия смисъл на думата. Какви неща сте планирали до края на година? Ти преди мъничка ми разказа за една много интересна академия. Да, предстояща е нашата лятна академия. Тя е вече традиционна за нашето училище. Юни месец училището провежда своята лятна академия за учениците от начална училищна възраст. Миналата година много вихрено се разгърнахме и децата бяха съвсем различни в края на юни месец и щастливи и доволни да се впуснат в своето лято. Тази година вървим по стъпките на знанието е светлина, което е мото на нашето училище. И съвсем логично се впуснахме в кандидати за иновативно училище. Надявам се да бъдем одобрени като такива, независимо от това, че ние се сбъдваме с иновацията, която прилагаме сред нашите ученици. Нещо, с което много държа да се похваля, че училище Цар Симеон Велики е сред първите участници по програмата за училища посланници на Европейския парламент. Избрани сме сред 20 такива, така че това е голяма гордост, която трябва да бъде оповестена публично. Браво на вас! Това е някакъв тип сертифициран от самия Европейски парламент. Точно така, да. Създаване на умения и компетенции у младите хора чрез активно учене, чрез техники за формално и неформално образование, да получат познания за Европа и за работата на Европейския парламент. Страхотни сте. Добре, имаме си едно истинско европейско училище с български корен и дух. Катя Лива беше мой гост едната седмица. Можете да видите училището отвътре, да присъствате на часовете, да зададете своите въпроси. Много ти благодаря за и това, благодаря, което сподели с мен. Удоволствие и ви желая много-много хора да влязат през отворените ви врати. Благодаря. Усмихнат ден си. FM Plus. Винаги най-добрата музика.